Това е една от политиките ни, която достига до най-много хора. Дори ако погледнете данните, примерно сумите, които се разпределят в България под формата на обществени поръчки, те са дефинитивно под 10% от брутния вътрешен продукт. Даже доста по-малко. Но ако погледнете като брой ангажирани лица, брой договори, компании, ако разширим този кръг, сложим всички, които са кандидатствали, ние осъзнаваме, че това е на политика, това са едни практики, които достигат до много, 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 много хора. Нещо повече. Това е една от политиките, която позволява на всеки, който не чете директиви, не чете регламенти, не чете съобщенията на комисията, да разбере, да почувства пулс. Каква е политиката ни изобщо, какво искаме, какво правим, какво мислим. Отделно, не знам доколко сте запознати, при започналите вече преговори за бъдещето на кохезионната политика и дългогодишната финансова рамка, водеше магическия призив да се научим да правим повече с по-малко. To do more with less. Много хубаво звучи. И е чудесна форма. Никой не знае какво се крие зад нея. Никой не знае. Това е една от тези транквилантни конструкции, които имат за цел да запушат някоя дупка. Естествено, голямата цел е да запълним тази конструкция, да правиш повече с по-малко със съдържание. И аз твърдя, че едно от малкото реалистични неща, които може да направим, тези финни механизми на движение на парите, на разпределение на парите, това число на първо място, системите за обществени поръчки да бъдат по-съвършени. Много други механизми да направиш повече с по-малко не съществуват. И противно на нездравословния оптимизъм, с който понякога ви зареждат на едни подобни срещи, когато говорим за пътя, който сме извървяли и пътя, който имаме напред, той далеч не е голям, широк, сияещ булевард с очевидно ясен вектор на движение. Суровата истина, те, които са потънали концептуално в нещата, е, че ние се движим по много тясна пътека. Много тясна. И всяко криване от пътеката в едната или в другата посока би могло да ни предизвика проблеми. И ще бъда конкретен. Колко тънка е линията, която трябва да следва? Каква е основната ни цел? Основната ни цел е да доставяме за сметка на публичните ресурси, които разходваме, най-добро качество на най-добра цена. Това го правим, като не изкривяваме пазара, не създаваме грешни пазарни стимули, грешни, и поддържаме пазара максимално либерален. Това е чудесно. Искате ли да извикаме един малък възложител? Примерно един кмет на малка община, който да ви разкаже за всички дефекти от това, той е в заданието да не може да иска повече опит, да иска капацитет, да иска техника на разположение. Да, успяваме да поддържаме пазара либерален. От друга страна, намаляваме драстично сигурността за възложителя. На ръба сме. На ръба сме. Някой да ни упрекне, че не пазим по най-добрия начин обществения интерес. Много е тясна линията между двете. Залитане в едната или в другата посока би ни създало проблем. Естествено. Ако върнем старите режими преди курса на либерализация от преди няколко години, ако позволим да се иска асфалтова база, бетонов възел, багери, трактори, които да бъдат на разположение, това означава в най-добрия случай локален протекционизъм. Което е абсолютно нередно. Което е абсолютно нередно. Още един аргумент, защо пътя е толкова тънък. Давам един пример. Актуален в България. От всичките разговори с ЖБ-та разбрах, че не само в България. Темата обжалване. Ние нямаме гаранцията, че който иде възложител е съвършен. Винаги прав и съвършено компетентен. Ние трябва да урегулираме така системата, че тя да коригира грешките на един или на друг възложител. Ние трябва да сме сигурни, пак да повторя, че пазар е съвършено либерален. Всеки заинтересован има право да участва. Защото ние не знаем кой, откъде, с каква история или без история би изпълнил дадената поръчка по най-добрия начин. Ние не знаем. Може да е компания с 30 години опит, може да е компания създадена миналата година. И по тази причина
въпросните текстове в директивата са уредени възможно най-либерално. Всеки, който би имал интерес. В същото време, ние имаме процедури в България, включително и за тол системата, които се обжалват повече от година. Където със сигурност претърпените щети, нереализираните приходи от страна на държавата вече надхвърлят милиард. Не е основателно обжалване. Допълнително имаме случаи, които някой би определил като трагични, някой като комични, където хигиенист обжалва поръчка за изграждане на сложни системи, фирма за търговия с чорапи обжалва търг за производство на софтуер и така нататък. Тук също път е тесен, тънък. Всяко залитане в едната или в другата посока ни предизвиква щети. И това е от предизвикателствата на днешния ден или на вчерашния. А предизвикателствата, които стоят пред нас в бъдещето, са още по-сериозни. Видна е амбицията. Ние го говорим от вчера. Говорим от поне няколко години. Чрез системата за обществени поръчки ние да прокарваме политики. Не само да гарантираме най-доброто качество на възможно най-добра цена, а да прокарваме политики. Да правим зелени обществени поръчки. Да насърчаваме малките и средните предприятия. Утре някой би подигнал темата за максимален социален ефект от всичко, което правим. Други ден би се сетил за друга тема. Тук също е необходим баланс. В един момент има опасност основният ни вектор. Пазар, конкуренция, най-добри условия. Толкова да обрасне с допълнителни политики, че да загубим основната линия. И нужда от гореща дискусия по тази тема има. Има нужда и по друга тема. Суров факт е, едва ли някой би го отрекал, че системата ни е до голяма степен консервативна. Ние не насърчаваме достатъчно иновациите. Не са един или два случаите, когато някой строител, доставчик на услуга, имайки, разполагайки с иновативно решение, не може да се вмести в изискванията на процедурата, която сме му разписали. Комисията в един голям процент случаите би казала това, което предлагаш, не отговаря на заданието. Без значение, че и от гледна точка на икономическа ефективност, и от гледна точка на ползи за възложителя, той би предложил нещо много, много по-добро. Системата не е достатъчно чувствителна към иновациите. Не е достатъчно либерална в това отношение. Естествено, рисковете тук са огромни. Рисковете да финансираме, простете за израз, за щуротия, която ще загубим парите и няма да донесем нищо на данъкоплатците.